Здравейте, хора, скъпи, не ще чупаме този телефон. Не ще чупаме това. Получиха 6 на крона, но хоро пра. Ауч. Ау. Хоро, стана. А, копчетата го намериха. Ето ги. То направо с копчетата излезнаха. Това е било само пластмаса и тук е така. И то това не ми е първият телефон, къде ще чупувам. Ако трябва да съм честен. Ще изкарам стъклото излезна. Екрана да. Аз ще изкарам и платката. Някой чук, но няма да отворя. Това почти и платката ще изкарам аз. Ма почти... Ако си бях взел отвърките, по-лесно ще станеш. Да ви кажа честно. Телефонът работеше много добре, но какво да направя. И да ви кажа, ако искате да имате повече абонати. За да имате канал, ви трябват абонати. Трябват ви гледания. Абонати, гледания и хале и палеца нагоре. Ви трябват. За това, за повече абонати и палеци нагоре. Си правете нов канал, абонирайте се и си дайте палеца нагоре на всички клипове, къде искате, ако искате, не? И си гледайте клиповете, ако искате, от другите канали, така ще имате повече гледане. Правете си нов канал, нов канал, нов канал, нов канал и нов канал. Това е огледало.
гледал. Това е телефона ми, ето го. Излязох стъкла от него. Е, пак е възможно, защото това е екран. Аз стария ми телефон сам си го щупих с една отверка. Удрах отгоре, защото ми свърши паметта. Много игри имах, към 112 игри си бех свалил. Не знам, не помня вече. Защото бех на 7 години, а съм на 8, една година мина. И затова... вече... затова нямам. Хора, ще си бъркам в носа. И ако искате да изрежете нещо някой, за да може да бяга от вас, да кажете, ако не бегаш от мен, ще си бъркна в носа. Така да му кажете. То аз мисля, че ще избяга, не знам, не съм сигурен. И правите така, викате, хей, виса, сега ще си бъркам в носа, слагате е така, и е така, на листата е така, и тук е така, и е така, и сега си бъркате, той ще избяга. Какво стана с камерата, бе, хова? Сега, ако имах отверки, много бързо ще го разглъбих. Това всичко е ръжда. Вижте. Това беше... това ще боли, ако се срежи. Но ако... това на мен ми харесва, като ме боли, хора. Изкривих телефона. А, така аз мисля, че ще го щупа. Хора, ето. Аз още нищо не съм извадил.
Това е от камерата, ето тук. Е така беше. Камерата е... Това не са мегапикселова камера. Е, да, пак е добре. Моите е май 6... Не знам моите колко е. 16 мега... Не помня. А, ще се види от кутията. Чакай. Мегапикселова камера. 32 пиксела. Мега. Сам чуктията цялата е на шаркана. Ето, гледайте, цялата е в боя. Хора. Хора, трябва да си подбера кутията. Трябва да чупи телефон. О! Ауч! Е, сега ме забола малко. Има един клип, хора, къде Лукан ме взима нож и на пръста ме срязва. Чак, на кой беше? Имам белек даже. Ето. Само, че тук не се гледа. I nearly done broke my phone. Но с... О, хора, не мога. Това ако ще го изкарам, това трябва чук. Да го тресна един път направо, ще стане на пръчета. О, май гад! О, хора! Вием синджир, ла-ла-ла-ла! Тара, кейк. I have... Ей, ядра... Нищо. О, хора, не мога да го чупа. Ето, трябва да ми отверки, а отверките са и мързи да слизам долу. Е, тук имаш на кашона. А, да бе, верно, мерси, мамо. Но аз съм си имал в кашона. Мои си отверки, аз съм забравил. Къде? Там на малката ставка, шоно са. Къде го свалих чирка? Да. Геймстрата не са. Чакайте. Кой е шон бе? А, па? Дай! Ау! Само че това тук го нема и как ще работа? Намери ги, ама нема отверката. А, това нема, как се казва шица? Добре, как се казва? Шор напра. Ами трябва да питаш папото. Ден. Намерих си калъфа. Намерих, само че целият е изкъсан.
Аз с ножи го бях срязал, да. Е, а не. Мерси, кафа. Мога да си го смея, нямам какъв цвет. Искам. Ето вижте. Сега ми е черен. Сега ми е черен. Сега тук ми е от задната страна. От предната страна ми е черно. А от задната е бело. Сега. Черно. Бело. Сега. Бело. Черно. Сега. Черно. Бело. Дай да си го затворя. Аз сам си музикант, китари и стран, тран, тран, съм чевес, перо мога да свира пак. Мога да свира и с пръсти и с перо. Тран, тран. Перо е по-яко, защото по-яко. Тин, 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 тин. Чакай, къде? Е, ще взема голям тиктак. Къде го поръчам? Перона им късмет. Сам ти трябва да се на някъде. Чуйте. Има и друг. Чао. Чак, то има още много ме мързи да го си. Чак, мам. Хора. Чак, аз имах и 20 секунд. Това аз го свиря по български начин. По гръцки начин е друго. Само че аз трябва да си ясно защо. Имаше и ще... Как беше тази песен самия мой мама? Хора. Комедия си права. А, комедия почна на телевизора. А, да бе, то тук дойде майка на твоя вратата. Чак. Това ви е до видеото.
Сигурно я видяхте, защото тая отвърва вратата. Как са? Ora sem tudo assim, meu chão. Sorte, ora. Ah, tarot. Let me tarot. Não, não, não. I'm gonna put it right back. Ето да видите китарата, да любихме специално за перцета. Ето тук вкара се, ето вкарах си го, само да свира с пръсти, без пера. Ето, слънче. Ей, шум стана камерата. О, винаги когато тръгвам да свира песента, винаги се ми излиза камерата. И коя е тази работа, бе? Тоест не мога да си свира само една песен. Се камерата ми излиза. Коя е тази работа? Коя е работа? И аз не знам коя е тази работа. Само си лигава. Ей, шланги сега ще си купа. Метап се. Хора, това беше новия, защото нали е така направих. Той да правя тук и така. Абе, беше тогава. Сега трябва да взема ножа. Вътре в това има магнит. Да изкарам този магнит. Да си... Имам и бузука. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, 11, 100, 200, 400, 500. Чулите ме ли какво казава? Бай, motherfucker, 100. Е, знаете ли какво гледах? А, така. Едно на английски ще го кажа. Има такова, къде казват Why you been stealing, bitch? И другият, той е едно момиче, вика Why you been stealing, bitch? И същото момиче се обръща камерата и вика Because bitch ain't getting done. Фърля ги на кош! Ов, трябва ми парце, не мога да спрости вече. Какво
ostaje. A igračik ostaje, neš, što je svirali gitara. I have four challenge. Imam si četiri kanava. Čak, Brkas. Brkas. Ай, чувате ли ме? Всеки път, кога спирам да... Чакай. Чак да си измисля песен на... Аз си измислих какво да говоря, само че не съм си измислил как да свира. Чак така, дали? Малката полиция ме гони, защото сме на... Не. Малката полиция ме гони, що сме... Лазара стрелаци, да, застрелахме. Не, чак. Малката полиция ме гони, да, защото сме на мазари стрелаци. Застреляхме, да. Чак пак, може да го запомнах няколко пъти. Малката полиция ме гони, да, защото сме на мазари стрелаци. Малката полиция застреляме. Subscribe to my challenge now. You're gonna subscribe to my challenge now. Dub. You're gonna subscribe to my challenge now. I'm lying, man. You're gonna subscribe if you want to. You're gonna subscribe to my challenge now. Хора, ще видя колко абоната имам. Това със също съм в началото. О май гад. Не е ес. А да. Колко абоната имам? 14. Дали да си направя нов канал? Да се абонирам. Бега, аз не ме направила. То хора е до тук пак. Хора, аз мисля за тук, да спираме с песента, къде ви измислих. После ще си измисля още най- ще направя клипка. Не знам, не съм сигурен. Чакай. Малката полиция ме гони, защото сме на лазари стрелаци, тя ме застрела, да. Сега ще измислям втора. Видяха ли какво показах? Место втора е така показах. Втора. Среден пръст направо. Май гад. Аз се опитах да... Нищо. Хай. Место втора песен. Втора песен. Среден пръст. Втората песен. Е, сега ще направя. Чак съм, че може да е така. Тук ще започнем. Шакта хора. Ами чао хора, да гледате един палец нагоре и абонирате за канала ми. Както винаги. Гледайте само моя канал.